Искаме ли да сме свободни, да пишем, да творим, все пак като програмисти, творческа професия? Аз бих казал, че е по-хубаво на по-късен стадий в разработката, така да се каже. Или ако правим нещо по-голямо, по-production, ready, тогава типовете са полезни, защото наистина искаме да фанем грешките и да не го дебъгваме, както каза Андрей. Но ако прототипизираме, не знам колко от вас са пробвали Rust, но ако човек иска просто да си напише нещо бързо на Rust, понякога има ефекта, че нали, има много биене през ръцете и в момент си кажеш, що да не си хвана аз JavaScript-а, да си го напиша. И ако наистина не е някакъв код, който е така, който трябва да остане дълго време, може би е по-хубаво да нямаме типове, за да, примерно, баш скриптове, нали, не случайно там не пишеме скриптове на Rust, които да ни рънат две неща набързо. Та има плюса и минуси, но аз лично бих казал, че за големи и сложни програми е по-лесно да се пишат, когато имаме типове, защото те точно ни насочват и ни ограничават и ни дават структура в живота, яснота и спокойствие. На цената на малко, нали, липса на свобода.